Аре, аз нямам. Добре, здравейте в Фънкаст, това е Call of Duty Modern Warfare 3. И както видите, играем с брадовчет ме. Да. Напечено, защото това е неговата първа игра. Да, но ако знаете какъв съм добър, когато бях отишъл, кажи им какъв бях добър. Играх у вас. На Free For All винаги бях първи и вземах Juggernaut. Това не е Free For All, е Kill Confirmed. Да. Баща ми има 3. Ето ви има 3. Якто е, че има 3 имат най-якия хост. Тоест, некът на алтернета някакъв смотан хост там. Да. Има само добър пинг, тоест повече, ако ти лагва в алтернета, например, алтернета няма. Май даже още не са какнали. Те няма да е кракнат, няма да е кракнат. Няма ли? Защо? Тото са така. О, къде? О. Тя 3000 нещо не забива игра. Вече ми зареди. Да. Чакам. Вътре съм. Вътре съм. Ето да, виждам та, със синьо си. Да, виждате и аз тебе. За първи път, о! Кучето ми обаче е доста лай. О, откъде бе? Къде ми се крият тия? Видях го къде се крие. Успя да си метна мината горе отдолу. Горе долу и си я метна горе. Ти с мой клас ли играеш, бе? Да. Ай, махай се, бе. Няма. Аре, бе, човек, той е мой клас. Само аз мога да го използвам. Първият ми кил от... Мага. Аз пък от... Леко ми лагва така да Мага, не мога да се намаля той. Видя ли? 2 пъти с нож убих. Много ме изкеф. Малко лагва, мисля, малко са закъснени и не трудно. Абе, човек, много се назле сега. Не мога да се завъртя. Той ми лагва. Аре, бе, трябва ми един кил за... смотан кер пакетч. О, ти, виждам та. О! То защо не умира, бе? What the fuck? Благодаря, сега ще го взема с нож. Ама га. Ако мен не ме обяде. Не. Спри се, за теб съм. Хало! Обаче трябва да се глася още графиките. Забравих да... Аз трябва да ги намаля, защото това е в момента малко. Мисля, идвате нещата са закъснени. Kill the Knight, двор, бахти. О, не. Протона. Горе има нека. Да, я вдигайте, що... Ако знаете кой му е вдигал левалите над брадовчето? Мога, само ти ли си вдигал? Не се предам, бе. И тапат си имам джу. Аре, бе! Как ме лагна? О май гад, човек. Нещо много ме лагва от време на време, ама той е заради фрапса. Ай човек, чай. Сега съм свикнал да играя на Успях да го динайна! твоята клавиатура им. О май гад! Граната. Метнах флашка нагоре да ме. Аха, ето криемата. Найдат лаго и пик ми е малко чудно. Какъв той е мазен спаун, бе? О, тук е, не съм там. Той се мисли за много добър, я съм на тимбито. Видял го. Вау, ви там купон си правите без мене. Не!
Чекай, не използвай моя клас. Аз се стърки да Не, моя клас. ти не е твой клас и ти се екипирал и аз. Не съм го купирал. Ай! Ай! По-голямата част е екипирала. Сам Мишката пърковете. ми се съди много надолу. Само пърковете ми са купирани, нищо друго. Enemy UAV spotted. Take it down. Еми, За теб. Е, колко? тъпис. Дай ти се замина. Аз го гоня. Kill confirmed. Хванах го. Го крикна с трите по сградата и аз го хванах. Седи дай на кила. Аз още не мога да взема. Аре! Кърнаха ми гулби, докато си шмана с нога. О-о. Пропуск. Здрасти. Kill confirmed. UAV online. Ти сега Ти ми бъди го най-на... О, не! Заседнах на тъпата гума! тъпис. Фак! Някой ми падна керпек. Не дей капане, не съм точно за тебе. Да, капани, иди я. Аз учен са да го не дам. Да, аз съм точно за тебе, като пълния професионалист. Граната. Човек, много купираш! Не. Ай, избяга! Kill confirmed. Обаче го би после го. Човек само може да не видим. Conditioning. Kill Ай, confirmed. направи се свой такос. Ай. Да дойда... О, някой зад ме! Да дойда ще го изстреля, честно. Сякаш много направо, аз го помня. Ай, човек, Аз представи ми лайн купираш про- яхтия... Лагва. Ако мислите, че браучет ми е толкова добър, да, защото аз се направих той... ОМГ! Кой има общо твоя клас? Вярно ли сте са правил много важен? Да, ама защото, нали знаеш, че когато умреш, не ти рестартира, аз те... Всъщност Айде сега. аз играя с къстъм Бра. и ми рестартира киловете. Не ти играя с това с джагера, омега. Добре. Така ста. Играта на... Kill confirmed. We have won. The enemy stood no chance. GG. Фуклю. Пред тебе съм. Чай Аз ще игра по-малко Аз лака. трябва да си оправя графиките обаче. Да, и аз също.